Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0 в понеделник. Започва новата работна седмица, но месец януари почти свършва. Днес е 30 януари, отново студена и мразовита сутрин, но пък за днес малко по-топли температури, а прогнозата е за още малко затопляне през започващата седмица, само че за максималните температури, които ще се повишат с около 1-2 градуса, някъде и повече, а нощните температури обаче ще останат мразовити, минус 10, минус 15 градуса на места. Така си продължава времето без промени, такива не се очакват до края на седмицата. Все повече промени обаче настъпват и в България, и по света. Водещата, разбира се, от вчера всичко, което се случва в Америка с постоянните наредби и решения, които предприема Доналд Тръмп, всичко, което всъщност обеща преди да стане президент. Той бърза едва ли не да го приложи за седмица-две, без то да е обсъдено, без да е консултиран с когото и да било. Светът се преобръща буквално за дни и всички с тревога следим какво се случва. Малко и сравнително по-спокойно е в България, действително, ако се сравняваме с световните процеси, тук като че ли по-спокойно и предвидимо вървят нещата. Разбира се, предизборната активност става все по-силна. Все повече се оглеждат политическите партии, с кого, на къде и как. Ние ще ви показваме всичко, което се случва и на местно, и на национално ниво. Иначе тази сутрин в понеделник няма да ви натоварваме с политически теми. След малко в новините ще разберем всичко актуално, а като гост в студиото очакваме журналиста Десислава Георгиева. Ще коментираме с нея и всичко, което се случва, защото тя наблюдава активно всички обществени и световни процеси по света и у нас, но и много чете, кога намира време, какво обича да чете и какво научава от това, което вижда в книгите. Ще разберем от Десислава Георгиева, която завоюва престижната национална награда, номинацията за 2016 година «Читател на годината». Бургазлийка грабна първата награда в една наистина престижна класация «Читател на годината». Знаем, че Десислава Георгиева и пише, тя е пишещ човек, освен като журналист и репортер, и като писател има няколко издадени нейни книги. Десислава ще бъде гост в студиото малко по-късно. Прегледа на печата предстои. Сега по-важното от новините до този час на деня. Започвам именно с тревожното, което се случва в Америка и което всъщност касае целия свят, неотлъчно и нас, разбира се. В неделя американският сенатор Джон Маккейн заяви, че заповедта на президента на Америка Доналд Тръмп срещу имиграцията от 7 основно мюсюлмански държави, според мен основно е неправилна забележка, изцяло мюсюлмански държави, е, цитирам, объркваща и повдига редица въпроси, това съобщава Reuters. Беше много объркващ процес, това коментира републиканецът Джон Маккейн относно наредбата, която издаде президента Доналд Тръмп в страната, моментално по всички летища да бъдат спирани именно всички, които искат да влязат в Америка от 7 точно и конкретно посочени мюсюлмански държави. Джон Маккейн уточни, че това решение, вероятно, цитирам, ще даде на ислямска държава повече възможности за пропаганда и за провокации, според него. Освен това, Маккейн повдигна въпроса, защо и Ирак е включен, след като американските сили там се бият редом до иракските срещу терористичната групировка Ислямска държава. Тук въпросът вече, след като се бият редом до тях, дали всъщност ще продължат именно тези действия на Тръмп. Всички следим какво ще се случи след това.
Новини от Европейския съюз от уикенда. Представителите на 28-те страни, членки на Евросъюза, са взели важно решение относно генно модифицираните храни. Страните от Европейския съюз са отказали да разрешат култивирането на три вида генно модифицирани системи и семена. Те обаче не са подписали забраната, оставяйки решението в ръцете на Европейската комисия, която ще трябва да вземе окончателното решение. Вижте. Гласуването, организирано от Европейската комисия в техническа комисия, бе първото такова, откакто влезе в сила ново законодателство, прието през 2015. То позволява на държавите членки да забранят на цялата или на част от територията си отглеждането на ГМО култури. 17 държави, сред които и България, са решили да отхвърлят отглеждането на генно модифицирани продукти, както и 4 региона – Шотландия, Уелс, Северна Ирландия и Валония. Вотът беше за подновяване на лиценза на царевицата на Монсанто, както и за авторизиране на 2 нови семена на модифицирана царевица, разработени от компаниите Дюпон и Синджента. Сега към ситуацията в Бургас. Спокойно е движението по улиците, пътните настилки навсякъде са сухи. Разбира се, около булевардите, особено в междублоковите пространства и по-малките улички в Бургас, все още стои неразтопения сняг и чака малко по-високи температури, за да могат огромните буци, както и натрупан от почистването сняг, най-после да се разтопи, тъй като че ли от почистващата фирма нямат намерение да го отстранят. Спокойно е движението по основните пътни артерии в града. Задръствания не се образуват в понеделник сутринта. По-натоварено е движението на централните улици Цар Петър, Христо Ботев и Булаир, както и в района на кръговото кръстовище на Трапезица, където трябва да се преминава с повишено внимание. В участъци от булевард Демокрация движението също е много интензивно. В почивните дни движението по булевардите Сан Стефано, Стефан Стамболов и Тодор Александров беше далеч по-спокойно, но много интензивен остана автомобилния трафик в комплекс Славейков по улиците Янко Комитов и на кръстовището между улица Спортна с Тодор Александров, където в понеделник сутринта също е доста натоварено. Автомобилният трафик на входно-изходните пътни артерии в Бургас се осъществява нормално. Няма някаква по-засилена активност в момента там. В цялата област Бургас пътните настилки са сухи и вече почистени или с разтопени снежни преспи, които бяха натрупани край магистралните и по второкласните пътища, движението се осъществява нормално и спокойно, няма мъгли. Новини от болниците в Бургас. Болничните заведения изготвиха ежемесечна справка с информация за дежурствата на лекарите в най-търсените специалности. Това беше изисквано от Регионалната здравна инспекция в общината. Също поискаха такава информация. Целта е пациентите и техните семейства да знаят къде да търсят необходимата им специфична помощ и да не губят ценно време в придвижването от едно до друго място. Не всяка болница разполага с еднакъв потенциал, някои имат по-малко възможности в най-търсените специалности, а именно това са ортопедия, травматология, педиатрия и хирургия. Много от болниците са профилирани, затова е необходимо жителите и гостите на града да следят справката, за да разбират и оценяват на момента и в конкретния случай от коя болница и какъв точно специалист имат нужда. Графиците за дежурства се изготвят така, че да няма необгрижени пациенти, твърдят от болниците, включително нощем и през почивни и празнични дни, когато е най-трудно. Графика за месец февруари може да видите в сайтовете на всяка болница, както и на сайта на Община Бургас. Сега към един частен случай, както в много случаи обаче, именно този частен случай е симптом на много честа и разпространена практика. Знаем, че българските мъже
Много често, след като се разделят с семейството си, спират да плащат издръжка на своите деца. Това не е мое твърдение, това е, говорят статистиката и цифрите. В случая говорим и за нещо много по-тежко, което е направил такъв един баща. Освен, че той е изоставил семейството си, не е плащал издръжка на дъщеря си в продължение на много години, според документи, издадени и от съда в Бургас, той дължи на съпругата си и на дъщеря си около 3000 лева за издръжка. След като съпругата, бившата му съпруга, предприема съдебни действия срещу него и в дома на въпросния татко влиза съдия-изпълнител, той става изключително агресивен, нахлува в дома на бившата си съпруга, там присъства и момиченцето му, както и нейна приятелка и друго момче, също приятел на семейството. Най-страшното обаче е, че тинейджърката е в шок, след като баща й качи обидно видео в мрежата за разпространение по адрес на момиченцето и на майка й. Той е нарекал своята родна дъщеря проститутка публично, а майката сводница пред полицията и в медиите също така. Обидите Асен Чакъров е отправил, след като нахлу в жилището на бившето си семейство. Той от години не се грижи за дъщеря си, а пред институциите е посочил, че е много загрижен в момента, защото дъщеря му живее в риск. Вижте цялата история. Според майката Катя Христова, бившият й побеснял, защото при него отишъл съдия-изпълнител, след като тя подала съдебен иск за неизплащани издръжки на детето им в размер на почти 3000 лева. Удари ме леко, просто искаше да ми вземе телефона, взима ми телефона, вземи ключовите от дома и тръгна напред да бяга. Според мен това е, за да не викаме полиция. Какво ще искате от съда? От съда ще искаме защита и истината. Да, ще искам ограничителна заповед. И за наша сигурност, за бъдем спокойни, да живеем един нормален живот. При нападението в жилището се намирали една съученичка на 15-годишната Виктория Чакърова, както и набедение от бащата за любовник и на двете жени Семир Янакиев. Той е от Банско, студент в Югозападен университет Благоевград. В момента приравнява изпити в Бургаския университет професор Асен Златаров с много добър успех. Нападна ме, за да ме блъска, изхвърли ме през вратата, изхвърли ми вещите. После излезна от вратата и аз, нали, се обличах все още и взе едно дърво, което бях качвал. И те са големи за камина и взе да ме удри с него е тук зад главата. И собствената решение се нападна, тъй като видя, че тя звъни 112, отбежи зад нас, нали, и плачеше, беше много разтревожена. И като я видя, че звъни на 112, той се обърна към нея и я обиди по грозен начин, който не отива на баща. И посегна да я удари, обаче тя завъртя и не можа да я хване хубаво, нали? И само я удраска леко. Виктория Чакърова също е отлична ученичка. В гимназията по химични технологии паралелка по системно програмиране. Тя се срамува да гледа хората в очите и се чуди защо и се случва всичко това. Ми беше много груб, обиждаше мен, обиждаше майка ми. Удраше я пред мене. Пред моя приятелка, тя беше с мен тогава вкъщи. Ме е срам и момичето я беше страх тогава и даже в момента не иска да идва отново вкъщи заради този случай. Аз не искам да нямам приятели заради това, че баща ми мъзли поставя по такъв начин. В момента срещу Асен Чакъров са предприети действия от полиция и прокуратура. Виктория не иска да има нищо общо с баща си и не желая той да се приближава до нея. Нямам много желание да се виждам с този човек отново, но съм много разочарована, че имам такъв баща. И... Страхуваш ли се от него? След този случай да. Много. Случаят на шумя, след като два бургаски интернет сайта публикуваха обидния клип, без да представят гледната точка на примрелите от страх майка и дъщеря. Виктория се обърна с молба към Флагман и Бургас 24 да свалят обидното за нея видео, в което баща й изрича лъжи и срамни обвинения към детето си. Дъщеря ми, както в началото на годината даваха репортажа с 13-годишното момиче от Сливен, бремена на 13 години.
Още веднъж да обобщя, момичето наистина се обръща към всички информационни сайтове и медии, които разпространяват видеото, в което баща й разпространява за нея обидни и срамни неща, неща, които детето нарече лъжи, и заяви, че не иска да има нищо общо с баща си. Тя помоли всички тях да свалят това видео, тъй като е подложено на тормоз и подигравки от страна на връзниците си. Знаем колко са чувствителни тийнейджерите на тази тема. Сега да ви съобщя за частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка, които се извършват на магистрала Тракия в участъка от пътен възел Зимница до Карнобат. Ремонтите ще продължат до утре, според пътна инфраструктура, 31 януари. Вторник. Призовават се шофьорите да се движат там с повишено внимание и съобразена скорост, тъй като е имало някои леки инциденти. Все още има ограничения по някои пътища в Бургаска област, именно заради зимната обстановка и извършваните на места зимни кърпежи на пътищата. И тази година община Камено ще поеме разходите за пътните и за процедурите на деца и ученици с специални образователни потребности. Това приеха на последната си сесия общинските съветници от града. Вижте още за решението им. На територията на община Камено има специализирани училища, в които да учат децата с специални образователни потребности. Затова децата трябва да пътуват до Бургас, където да посещават специализираните школи. Не дай да много са по-малко, което означава, че в смисъл такъв не, че не се свидят парите, което означава, че нали, така, някои хора са оздравели, но ако са повече, няма проблеми. Общината ще поеме и пътните разноски на родителите на децата, които ги придружават до училище. Мисля, че бяха около 10 000 лева. Но за такива дейности бюджета винаги е отворен. Общинският съвет в Камено е определил сумата от 10 000 лева, с която ще бъдат финансирани всички разходи за пътни и процедури на децата и учениците със специални образователни потребности. В сумата са включени разходите на придружителите. И накрая да ви кажа, че на 1 февруари отбелязваме деня за почит към жертвите на комунизма. Тази година се навършват 71 години от убийствата на невинни хора по присъди на така наречения Народен съд. По този повод в Бургас вече бе отслужена традиционна литургия и панихида в памет на загиналите в храма Свети Кирил и Методий. Именно на тази дата през 1945 година посрещат смъртта си регенти, депутати, офицери, министри, общественици, хора на изкуството, жертви на първия състав на Народния съд в България. Това е от новините до този час на деня. Предстои ни прегледа на местния и националния печат. Преди това обаче ще си говорим в студиото с журналиста Десислава Георгиева. Актуалният повод да я поканим е това, че тя бе номинирана за читател на годината за 2016 година в една престижна, изключително интересна класация за хората, които четат, четящите хора. Освен всичко това, тя и пишещ човек, освен като журналист и репортер, има издадени и свои книги. За нея, разбира се, ще се възползвам да си поговоря за всичко актуално, което се случва днес по света и при нас. Добро утро, Бургас! Понеделник. Много се радвам, че започвам с писател и журналист и с читателя на годината за 2016 година. Радвам се, че започвам седмицата с теб, Деси. Десислава Георгиева, колега, журналист, но и писател и поет. Ето аз държа една от нейните книги. Много красива, много приятно четиво, така да я държиш в ръцете си и да усещаш тези пастелни цветове. А заглавието «Притча за момичето с кадриците». Та момичето с кадриците е при нас. Колко книги твои имаш, Деси? Първо да кажа добро утро на зрителите на канал 0. Всъщност това е първата. Има една в съавторство и една, която се надявам искрено тази година най-после да види бял свят. Защото прекалено много отлагах издаването и по различни причини. И сега съм си обещала пред себе си, че това ще бъде нещото, което ще свърша тази година.
Имаш си обещания за всяка нова година, да, явно. Да. Успяваш ли да ги спазваш? Ами, учудващо в края на годината, като си направя равносметка, се оказва, че почти всичко съм изпълнила. Похвално. Разбира се, че мога само да ти се възхищавам за това как намираш време за всичко. Спомням си, че тази книга, която спомена и беше в съавторство, беше също много интересна. Тя беше така насочена към жените. Аз съм принцеса и това не подлежи на обсъждане. Да. Именно. Аз съм принцеса и това не подлежи на обсъждане. Мястото на жената в обществото, разбира се, по един много четивен, увлекателен и атрактивен начин, а не така назидателно и феминистично, както, нали, вече малко неприятно да се прави. Започнах с твоите книги, с това, което пишеш. Ти си пишеш човек, журналист, преди всичко. Ами, всъщност, да, основно съм журналист и след това пиша емоционалните си текстове, когато имам време. А в журналистиката, кои са така там посоките ти, приоритетите ти? За какво обичаш най-много да пишеш там? Напоследък това, за което обичам да пиша, все по-рядко ми се случва и се налага да посвещавам времето си на злободневни теми, свързани с дневния ред на обществото и дневния ред на Бургас. Аз ще се възползвам след малко от това и ще си коментираме всичко, което се случва по света и при нас тук, като неделима част от това. Но искам преди това да уточня. Казваш, че напоследък нямаш време за любимите ти неща. Кои са те? И те ли поизчезнаха? Или ти така се поизгуби в другите теми? Ами, аз съм представител на Зодия Близнаци и за нас казва, че ние една диня под една мишница не можем да носим. Тоест, винаги вършим повече от едно неща. Успешно се справиме, но понякога едното изостава за сметка на другото. И когато съм прекалено ангажирана, страдат точно нещата, които обичам да правя. Пътуванията, четенето на книги, писането, тези неща. Е, страдат, пък успя да грабнеш наградата читател на годината, за което те поздравявам. Благодаря. Читател на 2016-та. За мен много престижна класация, защото това е, четенето става все по-трудно занимание. Наистина, едно поради липса на време и друго поради липса на желание да направи това усилие съвременния човек. За теб обаче, какво е книгата? Защо е толкова важна? Не ти ли стига всичко, което те залива от информационния поток в мрежите, в интернет пространството? Не, защото няма абсолютно нищо общо с четенето на книга. През деня се информирам, защото такава ми е работата, но когато имам време вечер, чета книги и по този начин бягам от действителността. Хубавото на тази награда е, че всъщност аз не съм кандидатствала за нея. Тя се прави за втора поредна година от евродепутата Мария Габриел и в нея участват всички регионални библиотеки от страната. Всъщност библиотеката е тази, която номинира своя читател според броя книги, които е взел през годината. И когато Мария Бенчева, директора на библиотеката, ми се обади да ми каже, помислих, че си прави майтап с мен, защото да, аз наистина... Ти не знаеше за тази класация. Не знаеше за тези номинации. За тази инициатива аз знам, но дори не съм си представила, нали, че мога да участвам по някакъв начин, защото аз вземам книги и списания, за да ги чета, не за да участвам в някакъв конкурс. Но наистина ми стана много приятно, защото това да четеш книги и да ти доставя удоволствие, в един момент ти носи някаква награда. Каквато не си очаквала изобщо. Да, така е. А наградата е? Наградата е посещение на Европейския парламент по покана на Мария Габриел и всички, които са спечелили това отличие през миналата година във всички градове в страната, ще направим едно колективно посещение. Там. Колко души сте? Всички регионални библиотеки от страната, не знам точно колко са. Ще се съберете обаче съмишленици. Вълнува ли те това да си поговориш с хора, които четат? Често ли срещаш такива хора изобщо около себе си? Ами, аз може би съм привилегирована, защото моите приятели са четящи. И аз общувам с такива хора предимно. Така че, освен за нашите си неща, си говорим за книгите, които четем и си препоръчваме една на друга какво да си купим, да вземем от библиотеката, да се разменим. А там хората... Според теб какви са? Едва ли са журналисти повечето, къде с които ще пътувате? Не, тези, които са избрани и номинирани. Доколкото знам, мисля, че само аз
Само ти си журналист. Но като се запозная с хората, ще разбера повече за тях. Те са хора с различни професии. Точно. От различни сфери на живота. Просто това, което ни обединява в случая, че обичаме да четем. Че сте изчели най-голям брой книги през изминалата 2016 година. Според статистиката е така. Ти си била вече в Европарламента, отново като журналист, така по служебна, да я наречем, покана. Знаеш там какво е, разхождала ли си се, сега какво очакваш да е по-различно, какво ти се иска, което си пропуснала да направиш? Честно казано, не очаквам да бъде по-различно, може би предвид всичко, което се случва в Европа и в света, а Брюксел ще изглежда по различен начин. От колко време не си била там всъщност? Мисля, че преди 3 години беше последното ми посещение там. Мисля, че и аз долу-горе същата година бях в Брюксел и сега, честно казано, дори се притеснявам. Как ли изглежда този невероятен приказен град? Той наистина е като брюкселска дантела, ти знаеш. Да. С тези жандармеристи по улиците, с каските, с автоматите. Та, веднага минавам към това. Плаши ли те начина, по който се променя Европа първо? По който се промени за един много кратък период? Ако има човек, който така твърдо заявява, че него не го интересува и не го плаши, аз няма да му повярвам. Защото според мен всичко, което се случва в съседните на България държави, в Европа, ако щете и в света, пряко се отразява на нас и на нашия живот. Няма значение дали са на 100, на 50 или на 1000 километра. Когато гръмне оръжието, то се чува и в твоя двор. Така че да, притесняваме, но аз не се страхувам. В смисъл, каквото ти е писано, то ще се случи. Не мисля, че трябва да бъдем обзети от страх, да си стоим в къщи, затворени, да се правим, че това нещо не съществува. Да, проблема го има. Не сме ние хората обаче, които ще го решаваме. Това е възложено на политиците и се надявам, че те ще успеят да се справят по някакъв начин. А от нас какво се очаква? Ами от нас се очаква да си избираме правилните политици, може би. Да, може би, да. Специално в България последните години доказва, че не се справяме май добре. Да, или не сме си научили добре урока, или правим една и съща грешка. На принципа, колкото пъти я повториш, може би ще се научиш следващия път да не я правиш. Не знам. Вярваш ли вече в това? Аз съм по принцип оптимистично настроен човек. Ами и да, и не. Тоест, ако заложим на някой, който ни разочарова, следващия път не гласуваме за него. А лошото е, че гласуваме при пак нас, за неподходящ човек. Да. При нас се случва наистина. Аз се връщам пак към страха. Аз не съм и допуснала, че точно ти се страхуваш. Аз наистина те познавам като смела и уверена в себе си жена. По-скоро въпросът ми беше, притесняваш ли се от това, в което се превръща Европа? Притесняваш ли се за ценностите, за които сме воювали всички в тази Европа, които са установявани в продължение на много години, а именно демократичните ценности, изкуството, културата, нещата, които са така наречените европейски ценности? Смяташ ли, че вече сме в риск да ги изгубим, след като Европа се напълни с хора, които, меко казано, ни мразят? Европа се напълни с тези хора, защото Европа ги покани тези хора. И ако всички обвиняват Меркел, за мен проблема е много по-назад в годините от времето, когато една Франция, една Великобритания са имали колонии. И в тези държави, и не само там, живеят представители на арабския свят от много години. И понеже те не са ги интегрирали в тяхното общество, ние сега търпим всички тези последствия. Така че, ако Меркел има вина, ако тя е натиснала копчето, то балона е бил готов да се взриви много преди това. И да, това ме притеснява. Аз съм човек, който смятам, че всеки има право да изповядва неговата религия, всеки има право да живее по начина, по който той иска. Само че не трябва да пречи на другия. Защото когато отидеш ти в една арабска държава, ти се държиш според правилата на тази държава.
И аз съм го правила. Да, и не обличаш къса пола. Точно така. Опитвам се да не ги... точно да спазвам техните норми и правила. И не съм съгласна, когато те дойдат в моята държава, те да ми кажат как аз да се държа според техните обичаи в моята държава. Тази агресия, всъщност, това не ме плаши, то ме дразни и ме кара и аз да бъда агресивна. Да, и аз съм точно толкова гневна като теб, особено като жена, защото то като че ли първо по жените удари това Деси, а именно блъскане по улиците, нападения, опипване. Да, защото... Едва ли не вече Меркел се обърна към германките да внимават как се обличат. В собствените им европейски държави жените вече не са свободни. Първо с жените се започна. Защото проблема е на европейца. А ние прекалено дълго си заравяхме главата в пясъка и си мислехме, че този проблем нашата ни отмине и че той няма да ни засегне. Но когато в един момент виждаш, че потърпевш е твой близък, човек с който ти общуваш, тогава започваш да се замислиш, че нещата всъщност не стоят точно така, както ако ще ти ги представим и ние журналистите. Да. И една, според мен, откровена пропаганда в Германия, защото за мен... Една от най-ценните демократични, най-големите демократични ценности там е. Именно свободата на словото е погазена вече. В Германия се скрива информация вече от единствено цел пропаганда, за да не се внася паника, за да не се настройват хората срещу мигрантите. Защото и много националистически движения се създадоха в Германия и някои от тях спечелиха последните избори миналата година. Да. И всъщност точно от това се страхуват управляващите. Че колкото повече гласност се надава за един проблем, толкова той може да има негативно отношение. Друг е въпросът, че и ти много добре го знаеш, има медии, които преекспонират конкретно събитие или проблем. Има медии, които не работят журналистически и не дават и двете гледни точки на конфликта. Да, има нападение, да, има виновен, но защо давате само жертвата, дайте и нападателя, дайте всички причинители, всички хора, които са замесени в този конфликт. И винаги има начин един журналист да настрои общественото мнение в една или в друга посока, ако той иска да го направи. И според това, за коя медия работи, може да манипулира както си иска. Да, абсолютно съм съгласна с това и на това сме свидетели ежедневно. Mm-hmm. Аз обаче мисля, че това не важи, когато има насилие и убийства. Тогава, според там просто има престъпник ясни. И жертва. Да. Там няма са ясни, да. Една страна, две страни. Mm-hmm. Може би просто престъпника не се знае къде е. Той просто няма да излезе с лицето си. Това са хора, които се крият, mm-hmm. ходят с качулки и така нататък. Но тази мрачна картина те първа ще се развива по някакъв начин, особено като имаме вече и един такъв мощен, непредвидим и силен играч на сцената, политическата сцена, както излезе самият Доналд Тръмп в целия си блясък със своята ярка коса. Той просто ни заслепи с всичко, което преобърна ни представите, с всичко, което предприема. Вчерашните почивни дни аз вече просто съм потресена на къде отива света. Според мен с глобалното село се свърши, няма го вече глобализма. Много неща няма, може би. А това, което на мен специално ми прави впечатление, че това, което Тръмп обеща по време на предизборната кампания, той вече го прави. Ма той за една седмица го направи. Абсолютно. Той просто... И от сутринта, сутрешните блокове на националните телевизии, говорят точно за последното му действие, указа, който е подписал и забранил представители, т.е. граждани на 7 арабски държави да стъпят в щатите. Директно на летищата ги спират и до там. Точно. И не могат да влязат. Да. И това пък предизвика бунтове, вълнения. Тези хора искат правата си. Оттам нататък кой е прав, кой е крив. Значи, при Доналд Тръмп е първо действаш, после изясняваш кой е прав или кой е крив. То ще стане ясно. Неговите действия, за жалост, може би ще се окажат като нож с две остриета и ще има някакъв бумеранг. Да. Въпросът е, че винаги потърпевши са обикновените хора. Ето това е най-болезнената точка, защото оттам нататък страха ще стане още повече ответните действия, още повече това, за което споменаваш, вероятно визираш Ислямска държава, която предполагам, че ще се активизира. Той се зарече, че ще изтрие от лицето на земята Ислямска държава.
Въпросът е как ще го направи, сцената на какво? И сцената. Да. Това е въпросът наистина. Света, като че ли наистина не може да съществува вече повече какъвто е. Сега въпросът ми към теб е наистина като един човек, който чете страшно много, който е потопен в едни различни светове. Ти каза, така бягам от ежедневието, но много често като че ли деси се оказва, че в книгите са истинските реалности. Само, че ние не можем да ги видим, не можем да ги усетим зад редовете, зад историите. Някой беше написал във Фейсбук, Джордж Оруел се оказа прав. Да. Ами да, така е, защото колкото и писателят да работи със своята фантазия и въображение, той стъпва на реалности и на дадености. Така че винаги всичко е пречупено през човешката призма. Няма как нещата, които се описват в книгите, те да не са пряко свързани с действителността, без значение под каква форма. Какви са любимите ти книги? По принцип не обичам да чета фантастика, признавам си. По-скоро бих гледала такъв фантастичен филм и пак зависи от тематиката. Да. Да. Обичам всякакви... Той има и философска фантастика, да, която е съвсем различна. Обичам има всякакви книги да чета. Всъщност за мен няма значение точно конкретно жанра. Важен е автора и е важна темата, която той третира. Следиш ли модерните автори или сама си избираш и откриваш? Сама си избирам, препоръчват ми, следя в виртуалното пространство какво се споделя, посещавам сайтовете на издателства, за да видя какво предлагат. И понеже за това в началото си говорихме, че приятелите ми също са четящи, ние един си препоръчваме. Да, препоръчваме си различни книги. Естествено ще те питам, кои са последните неща, които така поизчете набързо. Ами, миналата седмица не можах да откажа на колеги от един бургаски сайт и дадох интервю. И всъщност, после като се замисля, бях написала в един отговор какво чета, защото аз не чета никога една книга, чета по няколко. Да. Впоследствие се оказа, че аз съм изпуснала няколко заглавия, защото има моменти, в които наистина чета доста активно, колко? Особено по празниците. Аз на мен ми се е случило три, но ти явно много повече. Ами... Колко ти е рекорда? Не съм се замислила, просто зависи от книгата, защото понякога чета няколко книги, а някой ми казва или препоръчва книга, можеш ли да ми я дадеш, дам само за два дена. И ти всъщност прекъсваш четенето на другите книги и започваш да изчиташ тази, която е. Точно преди две седмици, така мимоходом през библиотеката, ми дадоха любовен еликсир на Ерика Мелнойл-Шмидт. Наистина, малка книжка, като обем имам предвид и страници. Прочетох я за 2 или 3 часа и след 2 дена имах потребност да я прочета още един път, за да смеля добре информацията, да, в нея. И това ми се е случвало, да. Да, и успоредно с това чета няколко съвсем различни книги, примерно като исторически книги, художествена литература, всякакви неща. Всякакви неща, значи авторите избираш, не толкова... Понякога авторите, понякога книгите. Попадаш и на книга, която така ти вдъхва доверие. Да. Сега се сещам, че някъде пък прочетох за тебе, че помирисваш книгата едва ли не преди да я... Да, колегите го бяха изкарали в заглави. Ами, по принцип аз обичам аромата на книги, защото всяка книга си има своя аромат и всъщност миризмата на книгата, той е част от самата нея. А винаги, когато вземам книга, аз първа така условно я разглеждам. Любопитна ми е хартията, формата на книгата, изобщо от кога е издадена, ако примерно не е тези дни, преди години. Интересувам се от тези неща. И предпочитам книжния вариант пред електронния четец. Това говорихме с братовчет ми. Беше ми дал неговия Kindle, за да го експериментирам. И аз му намерих два недостатъка. Първо, че той няма ароматна книга и второ, когато натискаш по екрана, за да прелистиш, условно казано, не издава звук. Да, на хартия. Да. И така, че производителите на тези устройства, да, може би трябва да се замислят. Да включат аромат и шум. Точно така, да. Ако искат да привлекат, нали, за каузата такива като мен. Истински читатели. Да. Много интересна идея е това. Хубаво би било. Да. Занимателно. Да.
Така е. А любими автори? Ами те са много любимите ми автори. Не се има някой, дето е така на предния фронт са. Няма един. През годините. Значи няма един. Наскоро с един приятел си говорихме. Той ми каза, а знаеш ли, аз преоткрих Пипи дългото чорапче. Тези дни само това чета. Мога с ръка на сърце да кажа, да, това ми е любимата детска книжка. И когато изпадна в особено настроение, в което искам да чета, но не искам да се задълбочавам, а по принцип, когато четеш, ти трябва да вникваш в съдържанието, отварям си Пипи дългото чорапче и се забавлявам искрено с удориите на героинята на Астрид Линдгрен. Тя да не говорим, че тя пък и такива философски послания отправя. Точно така. Големи, да. Общочовешки, че то просто наистина никога не може да ти омръзне. И аз сега, като те слушам, всъщност откривам, че ако мен ме попитат за любими книги и автори, аз невероятни, разбира се, така съм се възхищавала на невероятни големи книги, аз също ще се сетя за детски и се сещам веднага пък за моите там, Алиса в огледалния свят, Алиса в страната на чудесата, любима героиня също и други детски книжки. Но сякаш така от нашето детство тези книги, там има също някаква изключителна философия, изключителни послания. Така, да. Може ли някой в днешни дни да пише по такъв начин? Хем увлекателно, хем така... нереално, магически и в същото време да ти казва толкова важни неща за живота. Има една бургаска авторка, която ние сме представили при нас на нашия сайт, Теодора Валева, която пише за деца в Рими. И всъщност тя наистина пише доста интересно. Доста интересно, увлекателно и на мълчуганите им е забавно, докато четат така да навлизат в света на вълшебството и на магията. Така че да, има. И на общочовешките ценности. Да. То като добавим Мечопух, Малкия принц, то просто... И това няма... са, както, да, колкото и да не обичам тази фраза, класика в жанра. Това са неща, от които не можеш да избягаш и винаги съм си мислила, че във всеки един етап от живота си човек има книги, които трябва да прочете и такива, към които трябва да се върне. Помниш ли си първата книга като детенце? Аз си я помня. Не си спомням, защото вкъщи майка ми, не знам как успяваше, но винаги купуваше книжки, всякакви и наистина не помня. И ти може би си започнала не с една, ами пак с три. Нямам абсолютно никакъв спомен, но четях включително книги, които не бяха за моята възраст. Да. Спомням си, че Шогун я прочетох в 8-ми клас и много от нещата може би не съм ги разбирала както трябва. И за мен беше предизвикателство не само книгата, защото даваха и филма, за мен беше предизвикателство многото страници, с които трябваше да се справя, защото тя е доста обемиста. Да. Така че съм чела неща, които не са били за възрастта ми. И просто съм ги връщаш. Да, за да мога сега вече, когато наистина възрастта променя хората. И когато си на определени години, приемаш света по друг начин. И ако, примерно, си дете и прочетеш книга, която е за по-голям или за тинейджър, не разбираш някои неща, после е хубаво да се върнеш, да отвориш и да видиш какво точно си пропуснал. Спомена бургаска писателка. В Бургас много се пише. Да. Има много-много автори. Някои хора намират в това нещо много неприятно и недостатък. Само че пък аз си мисля, че винаги когато има количествено натрупване, има качествено израстване. Така беше с българското кино. Докато нямаше пари за филми, нямаше кино, нямаше никакви така успешни опити. А ето сега виждаме какво става в киното. Ние отново се връщаме, така чакаме Оскар за... Да, живот и здраве. Да, живот и здраве. Лошо ли е това? Ами не е лошо. Даже си мисля, че напоследък пишещите вече не са толкова. Имаше един период, един бум, в който всеки можеше да пише. Има такива сайтове, в които ти си публикуваш твоите произведения. Друг е въпросът, доколко те граничат с литературата. Но според мен бургаската писателска общност е една доста затворена общност. В нея рядко влизат млади хора и причината за това е, че дори тук ние не сме... Да, те направиха сега едно обединение заради Дома на писателите, но като цяло те са няколко дружества. И всеки не знае какво дили с другия. Аз си мисля, че
няма значение, т.е. има значение как пишеш и за какво пишеш, но дали се появили 10 книги или 15 и колко от тях има стойност, го казва не пишещия, го казва четящия. Да. Защото в крайна сметка, когато видиш една опашка за книги, примерно както беше с Емил Конрад, той не бил писател, той представил еди какво си. Да, окей, той примерно не е писател като Емилиан Станев, да кажем, нали? Времената са коренно различни. Да, той е съвсем друг. Не е нужно ти да слагаш нещата на една и съща плоскост. Но той не кара тинейджерите да се наредят на опашка, за да си купят книги. Да. И много от тези деца никога не бяха влизали в... и друга книга. Точно така, да. Те никога не бяха влизали в книжарница. Значи, дори да си успял да ги провокираш да влязат в едно такова духовно място, да. Ми ти си свършил много голяма част от работата, която другите писатели не са направили. Точно така. Наистина младите хора се губят, изтърват се, както се казва, за книгите и всеки един спечелен от тях е ценен. Да. И това наистина, както казваш, да влезе в книжарница, в библиотека, това е успех. Това е успех, но то зависи от родителите. Зависи от средата, в която израства, защото каквото и да си говорим, училището не е виновно за проблемите. Да, много от нещата се случват там, но учителя в крайна сметка, той не е възпитател, той не ти дава първите 7 години и той не те учи на основни ценности и добродетели. Той ти помага да се образоваш и да научиш материала, за който си там. Но дали чете едно дете, това зависи от средата, в която той живее. И какво значи? Значи, което дете е чете, значи родителите му четат. Иначе няма как да стане. Ами, той като с всяко нещо, едно дете не знае дали обича шоколад или обича някакъв плод, докато то не го опита. Той с дали искаш да играеш с количка или искаш да строиш замък, ти няма как да разбереш, докато не експериментираш. Да. Точно така. Така че той с четенето е така. Някой ми казва, аз не обичам да чета книги. Колко книги си прочел? Еми нито една. Ами тогава откъде знаеш, че не обичаш да четеш? Тоест ти не експериментираш със себе си, не се провокираш, но си категоричен, че не обичаш да правиш това или друго. Страхуваш ли се от хора, които не са прочели нито една книга в живота си? Аз да. Ами тези хора са страшни, защото те дават най-много акъл и съвети. Те разбират от всичко и са компетентни по всички теми, точно защото не са чели. И за мен е важно, когато говоря с приятели и с хора, които срещам за първи път, да изслушам тяхната гледна точка, защото тя няма как да бъде еднаква с моята. Но за да имаш гледна точка, за да имаш отношение по един проблем, ти трябва да си изчел, да си видял, да си чул, да си възприел различна информация. Точно за това си позволявам наистина да ти задавам и въпроси изобщо от живота ни, от света, от процесите, които се случват, защото съм убедена точно в това, че човека, който е изчел много книги, той вече вижда света по различен начин и го вижда като в дисекция, едва ли не. Наистина смея да твърдя това. И в този смисъл искам да те попитам, смяташ ли, че особено големите писатели, добрите писатели, имат прогностични възможности. Аз пак се връщам към Джордж Оруел и към десетки такива големи писатели, които са посочвали на хората на къде вървят и къде ще сбъркат и къде ще се провалят и къде са опасностите. Ние, разбира се, трудно така виждаме и се настройваме и не можем да ги избегнем, но много често големите писатели, гениите са прогнозирали какво ще ни се случи на нас, на човечеството. Ами да, той в днешно време има тези... Такива автори. Да, има, да. Ще дам сега един пример с Илив Шефак, която е дъщеря на дипломати, израснала, голямата си част от живота си е прекарала извън Турция. И всъщност за един период от време на нея беше забранено да стъпва в собствената й държава, точно защото тя третира теми, които не са приятни на управляващите. В много от нейните книги... И предупреждава. Точно така, в много опасност. От нейните книги тя примерно разглежда взаимоотношенията между турци и арменци. Знаем за арменския геноцид, който Турция отказва да признае. Да, за всичко, което се е случило в исторически план. И когато писателя започва да се
заиграва с тези теми, когато се опитва да поднесе проблема или конфликта чрез словото, тогава той става неудобен по някакъв начин, защото на политика не му е приятно да му кажат истината. И защото той има влияние върху много хора и става опасен. Точно така е. Да, сещам се и аз веднага за много такива, които са били изгонвани от държавите си, са живели в изгнание и на други места. Това много, много, много имена може да се изборят на големи писатели. И така, от тази гледна точка, наистина литературата има огромна, огромна сила. Само че ние не чуваме, а пък политиците съвсем. Та сега от книгите се насочвам към това, което се случва пък в нашата си тук малка държавичка, в която се опитваме и ние да се мерим с големите и по някакъв начин да живеем нормално, да бъдем уж европейци. Готвиш ли се за изборите? Като журналист тук питам сега. Ами, всъщност подготовката първо трябва да започнат политиците. Основните политически партии го направиха още по време на предизборната кампания за президент. Да. Когато станаха ясни резултатите, тогава вече стана ясно, че ще има и предсрочни избори. Беше въпрос на време да се разбере датата. Ние ще се подготвим в момента, в който са станат ясни всички участници в тези предсрочни избори, защото много са заявили намерение, но докато те не се регистрират, докато не подадат документи в ЦИК, няма как да знаем дали ще участват и под каква форма, в каква коалиция. Така че има още малко време. Да, много са неясни нещата. Изглеждат ние ще започнем да се подготвяме. Да. Изглеждат ли ти обаче объркани тези хора в момента? Аз така като гледам, имам чувство, че даже са изплашени. Според мен не. Не са объркани, не са изплашени. Повечето от тях знаят за какво става въпрос, защото дълго време са в политиката. Въпросът е, защото всички знаем, че когато тръгнеш на едно състезание, а изборите са вид състезание, има победители, има и губещи. Въпросът е тези, които загубят, как ще осребрят своята загуба? Какви проценти ще получат? То е ясно, нали, че субсидията си върви, то няма промяна в закона, така че минеш ли прага и получаваш субсидия, но въпросът е процентите, които те ще получат, как ще бъдат осребрени. И мисля, че е крайно време българските политици да разберат едно нещо. А не да ми се бият в гърдите, ние сме избрани от мнозинството от хората, било те 35%, а да обърнат внимание на останалите проценти, които са гласували, техните представители не са влезли вътре в парламента и още по-страшно на всички от тези, които не са си направили труда да отидат до урните. Това е по-страшното. Не е въпросът дали си спечелил изборите с 100 000 гласа, а въпросът е какво правим с тези 900 000, които не са гласували за никого. Дали ще се сетят политиците? Ми, практиката показва, че те изобщо не обръщат внимание. Те се интересуват единствено от победата и от цифрите, така, които да говорят обаче там в тяхна полза. И въпреки това, Деси, ето, отчитат се едни показатели сега в началото на 2017-та. Абе, така като гледаш, добре се развиваме ние. Нали? Така и икономически, безработицата намалявала. Ето тук пак излизат ини цифри тая сутрин. Област Бургас на четвърто място по ниска безработица след София, столица, Габрово, Варна и така нататък. На икономистите това е работата, да работят с цифри на статистиците. Точно и с статистика. Само че ако питате хората... Икономиката била добре, стабилни сме. Банките пък те пък процъфтяват почти, разбираш ли? Да. Само ние, горкичките... А, друга статистика тая сутрин. Остава си българина, най-ниско платен. Само че цените ни на хранителните стоки били там наравно с... бяха посочени някои от развитите европейски държави. Ами да, тогава за какъв стандарт говорим? При положение, че ти получаваш 600 или 700 лева заплата, а цената на хранителните стоки е по-висока, отколкото в Великобритания, примерно. За какъв стандарт говорим, когато заплатата, примерно в Великобритания, 900-1200 паунда и нагоре там. Зависи от сектора, в който работиш и зависи каква ти е специалността, образованието и така нататък. За какъв стандарт говорим тогава? Така, риторичен въпрос, разбирам. Да. Аз няма да отговарям за какъв стандарт става въпрос, ама веднага пак си мисля за терминалите и за това, за до сега, нали, което беше.
Ами, терминал 1, терминал 2. Да, ама май богатите държави се затварят. Ето Великобритания също ще хлопне вратите. Аз си мисля, че бягството... Америка ще хлопне вратите. Винаги съм го казвала, бягството не е решение от проблема. Брат ми от години живее в Великобритания. В началото ние с него много спорихме. Той казва, сестра ми, аз отидох там, за да се реализирам това, което не можах да направя в България. А знам, че не му е лесно, знам какво му липсва. Нали, не говорим от финансова гледна точка и материална, нещата там са несъизмерими. Но аз винаги съм била на мнение, че камъка се тежи на мястото и че на тези хора, които са там, никак не им е лесно да се справят. Тоест, с... не ги съдиш, както много не, хора не, не ги съдя, ги защото това не ги съдя. Това е въпрос на личен избор. Аз знам, че на него не му е лесно и знам, че той чака отпуската, за да се прекара тук. А той казва, аз мога да отида на много места, но аз искам един месец да прекарам в Бургас, искам да се разхождам в нашата морска градина, искам да се срещна с моите приятели. Нямам потребност, да, може би като стана на 50-60 или не знам, може би ще отида да почивам на някой остров, но в момента аз нямам тази потребност. И същевременно, в началото, когато водихме този дебат с него, аз му казах, ти избра по-лесния начин. Да избягаш. Много по-трудно е да останеш и да отстояваш позициите си тук, защото ти се опитваш тук всеки Божи ден да се бориш с някакво предизвикателство. И на нас всъщност не ни е лесно. И аз се обиждам, когато някой каже, всички кадърни хора избягах. Да. Не е вярно. Какво излиза, това. Какво излиза, че останалите всички ние, които сме некадърни, тук, така ли? Сме, да, най-долнопробните всъщност. Не съм съгласна с това. А лошото е, че идват поколения, които са неграмотни. Но това нещо го прави системата. И за мен това го правят, това се прави умишлено, защото много по-лесно управляваш едни маси, които са необразовани, които са неграмотни и за които ходенето на театър и на кино е нещо ефемерно. Те дори не знаят къде се намира театъра. Те дори не знаят, че има театър в техния град, ако има, разбира се. За какъв театър говорим, като имаме предвид и за мнозинството деца, които се раждат вече в тази държава, които пък нямат никакъв шанс, дори повечето от тях почти да се научат да четат, дори нямат шанс. Лошото е, когато ние говорим за тези проблеми, ние си казваме, ние сме зле. Не искам, нали, да се успокоявам с това, че и съседа ми също е зле, но проблема на Европа е наистина голям, защото, и то е много сериозен, защото в Европа също живеят хора, които, и то никак не са малко, на социални помощи. Не говоря за тези, които са избягали от Източна Европа, има такива. Има много, примерно, англичани и германци, които също не работят, да, и точат системата. Сега с тази мигрантска вълна процеса на тези, т.е. процента на тези хора се увеличава. И лесно е да кажеш, абе, ще им дадем там едни пари да водят съществуването, защото... Те точно нашите... това правят години, да, ти да, го да, спомена, да, и ги капсулират. Точно, но този проблем, той вече ескалира, защото да, когато да, ти, да, ти си мислиш, че като дадеш на едно дете една близалка, ти вече го обичаш, ми не, ти не го обичаш. Това дете следващия момент ще поиска нещо друго, ти ще продължиш да задоволяваш ще неговите... Ще поиска маратонки, ще поиска... Точно, нали, така, ти задоволяваш материалните му страсти и желания, но ти не задоволяваш духовните. И когато един такъв материален човек е бездуховен, от него можеш да очакваш всичко. Да, тези са страшните. Просто всъщност излиза и почва да обръща коли, да пали и да иска, без да е дал абсолютно нищо, да, на обществото, но си права абсолютно, че ние си ги отглеждаме. Един, да, Стефан Цанев, ти гледа ли интервюто му, да, в една голяма национална... В момента чета четвърти том от хрониките и съм просто... Не мога да намеря дума. Кажи, сподели. Ето, ти се забрави да го споменеш него, че го четеш и него в момента. Да, чета го... изключително какво трудно, те поразява трудно толкова? Се чете, защото гледам, той мъдрец работи. Абсолютно, той работи с факти и с документи. И това, тези години, които той е посветил да изчете всичките тези документи, за да може да извади най-важното, най-ценното и да го събере в тези томове. Това исках да те попитам. Това чиста история ли е? Да. Няма някакви философски негови обобщения, значи, послания. Той самия... признавам, не съм ги чела, така, затова те той питам. Самия казва така. В всеки том той посочва източниците си на информация, посочва
ако щете, броя страници, които той е прочел. И да, той казва, аз не мога да избягам от личното си мнение, нали? То се прокрадва, неговото мнение, но дори ти да си пристрастен към конкретни събития, защото ти или твоето семейство сте потърпевши от една система, ти няма как да си изфабрикуваш дати, цифри, имена, да. Които, той, с които той работи. Да. Специално този четвърти том, той обхваща събитията от 43-та до 2007-та. Най-новата ни история. Точно така, да. И той основно работи с архиви, изпроизведения, документални, разбира се, създадени по времето на комунизма. И предполагам, че там е най-предпазлив, защото най-много биха го съдили там и биха го подложили на критика. Ами не бих казала какво значи да е предпазлив. Той има негативно отношение да към точен, този строй. Да, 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 точен. Да, така е. Има самото начало, самия том. Не, на... не да е страхлив, да бъде да, точен. Да, да. Той е заредил абсолютно всички документи и архиви, да. Които е и ползвал. Ги оставил сами да говорят. Да. Без, нали, да посочва. Да. Наистина, мъдрец са едни хора, които те не са много, те са шепа хора, които те не могат пряко да влияят, защото те не са във властта, те не са политици, но ако има кой да ги прочете и да ги чуе и да се вслуша в тях, много има какво да научим, но кой ги чува? И този Стефан Цанев, аз така обезнадеждаващо ми прозвуча точно в това негово интервю, когато той каза на водещия, и това нещо го има, аз не си го измислям, за проблема с ромите у нас, той каза, страхувам се, че ние отглеждаме собствените си убийци. Да. Това е много страшно. Ами, самия факт, че някои националистически партии в България започнаха да говорят но как той не трябва... е националист. Не, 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 аз имам предвид... Те започнаха да говорят как трябва да се обърне внимание точно на тези етноси и как трябва да се насочат усилия към образованието им. Това за какво вече говори? Да. Що ми те поумняха един вид? Ами не, то наистина е страшно, когато имаш срещу себе си неграмотен човек. Точно. Това е човек, който наистина е готов и да те убие, да нарани. Да, да. И то за 2 лева, примерно. Защото той е доведен до... Той не се замисля дали става въпрос за 50 стотинки, 2 лева или баничка. Именно. Или нещо той друго. Трябва той да идва яде. И го прави. Да, да той да. Трябва да яде. Доведен е до там. Той... Ами системата... Аз не обвинявам тях. Лошото на системата и на някои от демократичните ценности на Европа е, че те ти осигуряват благата и ти казват това стои така. Mm-hmm. И в един момент те превръщат голяма част от хората в консуматори. Той идва и казва, ти ми го обеща, ти си длъжен. Ама никой не е дължен. А те наистина им обещават на тях да, много. Да, но никой не ти е дължен за нищо. Тоест, ти ще получиш това, което сам си направиш, за което се потрудиш. Да, но де си политиците им обещават за наша сметка. Няма точно. Да плащаш ток. Да. Айде ще го вземат от теб и от мен. Да, така е. Аз не съм съгласна с това. След като аз съм дължна да си платя тока, защото го ползвам и това е нещо нормално, той също ще си плати ток. Аз наистина много се притеснявам от този огромен проблем и пак казвам, когато го чуеш и от един мъдрец, от един голям писател, от един човек, който вече е така в залеза на живота си, да е жив и здрав, той като предупреждение прозвуча. Защото ние го виждаме с очите си, какво става по селата, как ги насичат с брадви, едни безпомощни, мирни, възрастни хора, за да им вземат пенсиите. Тези набези, тези обири, просто държавата, обществото спешно трябва да вземе мерки. А лошото е, че ние си говорим за тези неща, когато дойдат избори, след това забравяме. Защото сградата с надписа Единението прави силата, тя е много удобна, много уютна. Да, скриват се там. И там е топло. Но не знам колко от нашите депутати са ходили и са обикаляли страната, за да видят какво се случва в България. Аз съм потресена от много неща, които съм видяла, за които умишлено се мълчи да. И които в един момент ще ескалират. Ето за това говорим, Деси. За ролята на медиите във всичко това нямаме много време да говорим, пък и мисля, че можем да си оставим тема и за друг разговор, за друг път, тъй като наистина идват избори. За мен е изключително удоволствие да разговарям с теб и вече си обяснявам и защо
Защото това е най-четящия човек в България за 2016 година. Не, в Бургас, само в Бургас. Добре, в Бургас. Един от най-четящите хора в България за 2016 година. Не казахме много за новата ти книга. Не знам дали можеш да кажеш, примерно, работно заглавие, не, кога няма, ще излезе. Няма такова. Нямаш още. Не, нямам работно заглавие, но трябва наистина да се взема в ръце и да го финализирам най-после този процес. Прекалено дълго го отлагаха, много хора са въвлечени в това. И те също чакат финала. А пак ли ще бъде с такова приказно заглавие, провокиращо? Самата книга ще провокира, защото ще бъде на български и на турски. Така че това ме притеснява. Ти не говориш турски? Аз съм учила едно ниво турски. Разбирам, трудно говоря, но... Тоест вече ще имаш редактор и преводач на турски език? Всичко е направено. Текстовете са преведени, книгата е редактирана. Просто чисто технологично има неща, които трябва да бъдат свършени. И аз съм причината за забавянето. Еми, прекалено много четеш. Почвай да пишеш. Да. Всъщност, тя е емоционална книга. Става въпрос за една от моите страсти, наречена Истанбул. Този град ме е провокирал за тези. Те са, както ги наричам аз, малки миниатюри. И всъщност тя ще бъде по-скоро поетична, отколкото прозаична тази книга. Мисля, че бяха 20 и няколко, вече по спомен. Стиха, които са преведени и на турски език, и вътре в книгата ще бъдат включени фотографии на турски автор. Всъщност това я прави двоязична. С кого работиш? От Турция? Ами той е човек, който аз познавам от няколко години, недред се казва. Фотограф или писател, фотограф, журналист? Той е любител фотограф, да. Но понеже книгата, като тръгнах да ги превеждаме стиховете и реших, че ще бъде на български и на турски, исках да има и друг елемент и затова го помолих да ми предостави няколко свои фотографии от Истанбул. Аз много вече харесвам такива книги, които с реални места, с реални моменти, те някакси провокират пък въображение. Представиш си там как се развива действието, нали? Ами всъщност, да. Тези миниатюри, голяма част от тях са писани тук, но има няколко, които са писани в Истанбул. Така че съвсем са си реални. Заглавието? Не знам, не съм го... Дори работно нямаш. Не, това е последното нещо, което... Така ли правиш винаги? Ами да, то по принцип в една книга винаги заглавието на... Ако е примерно книга с разкази, един от разказите обикновено провокира за заглавие или пък темата в романа, така. Ще видим. А кога? Ми тази година трябва да стане. Надявам се по-скоро. О, да, със сигурност. След изборите, да, че сега ни чака много работа. Да, със сигурност. С това завършваме Деси в сутрешния блок в понеделник. Успешно начало на седмицата и на годината. Благодаря. Ти пожелавам. Благодаря. Годината на петела и годината на големия портал, така казва, че 2017-та се отварял някакъв портал. То от сега се вижда, че всичко наистина много бурно се разпада, дано да видим и кога ще започне да се събира. Дай Боже, това благодаря. Да си благодаря за поканата. Успех ти желая. И аз. Така. Хубава седмица. Хубава седмица и на теб. Благодаря. Ние продължаваме нататък. Остана ни все пак да видим и някои теми от печата. Добро утро, Бургас. Малко време и за прегледа на печата. В понеделник, 30 януари, Черноморски фар е с водещо заглавие от един проект. Правят Супер Бургас 2. Проектът е свързан с нови индустрии и работни места. Проект от ранга на Супер Бургас се подготвя. Негов автор отново е Павел Маринов от Института за регионални стратегии. Бившият областен управител от преди 2 години открехна вратата за новата идея пред актива на партията, но категорично отказа да даде подробности. Павел Маринов е известен като идеолог на бившия проект Супер Бургас, като по-късно той прерасна в зона за обществен достъп на пристанище Бургас. Този проект беше реализиран по време на ГЕРБ. Проектът е по-амбициозен обаче. Свързан е с реализирането на нови индустрии и нови работни места. Няма да кажа нищо повече, каза още Павел Маринов. Той допълни само, че ще се осъществи чрез европейски фондове. Не стана ясно какви точно, но ще има социален ефект от привлечените инвестиции. Другите заглавия ще научим нещо повече за чесъна. Колко е полезен, какви болести може да лекуваме с него. Обаче,
какъв чесън има на пазара. Всъщност няма го, така скъпе и е вносен. Няма го истинския български чесън, който всъщност е най-полезен, най-здравословен и е направо естествен антибиотик, лекарство. Само че на пазара има само китайски, който е лют и не работи. Стълбите на моряшкия паметник се рушат, алармира Черноморски фар на шестата си страница. Аз обаче насочвам вниманието ви към заглавието «Прибраха на топло кръци, задигнали пари от дарения за болно дете». Ето това безумие. Аз все повече не разбирам всичко това, което се случва при нас. Първо, безумието да събираме пари за хиляди деца, за които държавата не хае и по никакъв начин не иска да поема ангажимент. И за което аз си мисля, че това е някакъв двоен отрицателен ефект. Тоест, вече политиците, фондовете разчитат единствено на нас, че който се разболее, ние ще съберем ни парички там от джоба си при нашите нещастни заплати и ще спасяваме всички болни хора, а държавата вече, тя няма ангажимент за това, защо да се грижи за гражданите си. А това пък безумие, събрани 500 лева в търговски център, в магазин, в комплекс Славейков, е в района, този магазин, супермаркет, където хората си пазаруват. Виждали сме такива кутии стъклени на много места и там за някого все се събират пари и кой колкото може, я жълти стотинки, я левчета пуска там. Явно, ето тези въпросните хора, вижте ги, внимателно ги разгледайте. Те се казват Доника Попова и Петко Великов. Те явно са преценили, видели са, че тази кутия е доста пълна. Явно са преценили, че има доста пари в нея, защото наистина за една такава кутия 500 лева не са малко. Те и двамата са криминално проявени. Попова и Великов прибрали тези 500 лева от кутията с дарения, която била поставена в магазина. Собственика на обекта не е заявил в полицията за извършеното престъпно деяние, като предпочел да популяризира записите от охранителните си камери. Ето ги тук, където се вижда въпросната силно изрусена дама, която уж пазарува там в въпросния магазин, в социалните мрежи. И тогава полицаите чак са се самосезирали. Вижте пък тук и другото българско явление абсурд. Никой вече не търси полицията за нищо. Всичко се буха в социалните мрежи и ако някой се задвижи, задвижи. Виждате, пускат се едни видеа в телевизии, в социални мрежи, но хората, българите, не се обръщат към институциите. Не търсят изобщо, не търсят помощ, било от полиция, било от други институции. Тук визираме един частен случай, който ви показах тази сутрин по телевизията, а именно едно бургаско момиче, много обиден от баща си и много обиден от някои бургаски медии, информационни сайтове, които са публикували едно обидно видео, което им е предоставил именно този баща. Баща, който е нападнал майката и дъщерята и ги е обвинил, че са сводница и проститутка публично. Подложил е детенцето си на подигравки и заплахи и тормоз в интернет. Труд, новооткритите държавни общински са едва 12 училища, става дума. 264 училища са закрити за 14 години в нашата страна. Подготовката за изборите започва. Днес кабинетът Герджиков. Първо заседание. Стандарт пък четем, че Радев обсъжда натовско учение, разговаря с евролидерите за бежанската криза. Предстоящо натовско учение у нас ще обсъди той в централата на Алианса в Брюксел. Той заминава за белгийската столица днес. И накрая остана спортния вестник Меридиан матч. Не виждам Григор Димитров на първа страница, така че не виждам защо да го чета. Футбол, футбол, футбол. Само че, да, Григор Димитров го няма, но Федерер е тук. Федерер отмъсти за Гришо и наби Надал. Е, това за нас не е голямо утешение, но пък Григор Димитров наистина блестящо се представи на големия шлем в Австралия.
на страница 18 и 10 още тенис. Това е от печата днес. Така започваме новата работна седмица в понеделник, 30 януари. Бъдете с нас и утре в 8 с още интересни теми и гости. Хубава седмица ви желая. Довиждане!